Той скита се бездомен, без сън, без покой. Отвънкаш нощ чужда и подимено, и сърце порасло, и за кръското на робите слепи в робската страна. Носеше съзнание, крепо светлина. Говореше често за бунт, за борба, как за една ближна обща веселба. За свобода, за смъртта и за гроба, и че време вече да възстане роба. Че щастлив е оня, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв. Че щастлив е оня, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв. И всяка възраст, класа по занятие взимаше участие в това предприятие. Когато с парите си ромаха с труда, момите си глата, учени с умът, а той от имота, за да е полезен, дал си бе живота. А той бе негодност, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота. Байовци, ето че паднах в ръцете на враговете и ще напусна пътя на борбата, преди да сме видели края на нашите въжделения. Но с моята кончина не свършва пътят, който трябва да извървите, така щото да не изгубят смисъл усилията ни. С моята смърт не ще да спре бъдещето ни освобождение, нито трябва да скове сърцата и душите ви. Знайте, че борбата за освобождението ни ще погълне в жертвения си олтар много от вас. Но още повече ще погълне борбата след освобождението ни. Аз неведнъж съм ви казвал: то, с който ни освободи, той ще да ни и пороби. Внимавайте, в народната работа няма шега. Освобождението ни трябва да бъде плод на нашите задружни усилия. Вие, които ви грабят, безчестят и лъжат днешните ни управници, не мислете, че работата ни свършва с едното освобождение. Не, тя с това започва. Нашето драгоценно отечество се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието, така щото да бъдем равни на другите европейски народи. Ако допуснете утре, когато вече сте свободни, да ви управляват днешните турски мекерета и разните му лихвари и чорбаджии, които и днес ви грабят най-безжалостно, то по-добре да си останем под сянката на султана. Вярно е, че ние нямаме хора подготвени, но поне имаме хора честни и родолюбиви, които няма да се поколебаят да пожалят живота си за въздигането на държавата ни. Не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви. Защото тези пари, те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате като слънце пред очите си.
те няма да се поколебаят да посегнат към властта. А вие ще трябва да ги възпрете и да им поискате сметка. Кой с какво е помогнал за освобождението ни? И давал ли е пари или е казвал: нека стане па тогава. На такива аз съм им писал и преди. Днес е момента да си купите живот, който сега се продава. Утре не. И милиони да давате. Това е, което исках да ви кажа, надявайки се, че ще доведете борбата до край. Бъдете силни, брати, и не щадете силите, нито кръвта си. Защото отечеството ни няма да препише заслугите други му, нито пък ще позволи да потънат в забвение. И не забравяйте, времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Васил Иванов Кунчев, Левски.